Здравейте, вие сте с месечната прогноза на Националния институт по метеорология и хидрология. Тази година през септември очакваме средните месечни температури да бъдат над нормите, а месечните суми на валежите да бъдат около нормите. Най-ниските температури през месеца ще бъдат между 7 и 12 градуса, а най-високите между 32 и 37. През първото десетдневие се очаква да преобладава слънчево време. Температурите ще са над климатичните норми. По-голяма вероятност за валежи има около средата на десетдневието. Впоследствие, през последните дни от периода, отново ще се установи слънчево време. Второто десетдневие ще започне с предимно слънчево време. По-продължителен период ще има с валежи ще има между 13 и 18 септември. Отново в края на десетдневието очакваме времето да бъде сухо и предимно слънчево. През целия период температурите ще бъдат около и над климатичните норми. През третото десетдневие по-голяма вероятност за обстановка с валежи на повече места в страната има през първите дни, а през втората половина от десетдневието и до края на месеца се очаква предимно слънчево и сухо време. Температурите и през този период ще бъдат над климатичните норми. Това беше месечната прогноза за септември на Националния институт по метеорология и хидрология.